Сега искам войната в Сирия да свърши и да се върнем там. Нощ. Камерата ни е на граничната бразда между Сирия и Йордания. Хора бягат от Сирия. Физически пресичат браздата цели семейства. Влизат в Йордания и на метър в нейната територия войници ги посрещат и ги водят в транзитен център. 9-годишният Мохам е от Сирия, но сега цялото му семейство живее в йорданския граничен град Мафрак. Избягали са от родината си заради войната. В Сирия момчето един ден излиза да играе на улицата заедно с сестричката си и снайперист откъсва крака му почти наполовина. По пътя спират да се играят и снайперист го прострелва 2 пъти в крака. Беше обречен да не може повече никога да ходи. Над 1 милион от бежанците са деца. Като Мохам и семейството му са стотици хиляди други сирийци, прогонени от сраженията, разрухата и смъртта. От началото на войната в Сирия през март 2011 до сега близо 9 милиона души са напуснали домовете си. 2,5 милиона от тях са избягали зад граница. В съседна Йордания е най-големия лагер за сирийски бежанци – за Атари. 100 хиляди души, 25 хиляди семейства. Като цялата тази част е препълнена с магазини, с всичко, което може да си представите, че съществува в един град. Таксиметрови услуги, например. Сутрин собствениците на магазини подреждат стоката, има пекарни, има сладкарници. Там може да се купи всичко. От началото на конфликта, преди 3 години и половина, Европейския съюз е отделил над 2,5 милиарда евро, за да помогне на бежанците в Сирия и съседните държави. Хумус,